за първ път в рамките на проекта извършваме акция по почистване на макропластмаси в река Дунав, по островите, както и на бреговата ивица. Идеята е не само... Той е доста голям замърсител. Неразградимо е, да, за много дълъг период от време попада в живите организми, оттам стига до човека под формата на микропластмаса. Акцията се проведе миналата година, юни месец, с колегите от Унгария.